Подновяваме играта при резултат 3-1. Успя Джак да върне един фрейм. И се надяваме това да не е последният фрейм, който той печели, за да се завърже интригата в този матч. И разбира се, да гледаме повече снукър. Ето Джак намери червена, с което да открие. Дали ще се насочи веднага към Кенън? Абсолютно. Не мисля, че имаше късмет обаче. Освен ако тази не минава към горния десен. Точно така. Първият шанс ще е за Джак. И предстои да видим дали той ще отговори на хвърлената ръкавица от Джуд Тръмп. Добре справя за момента Джак. Ще му трябва още един Кенън поне, за да раздвижи групата и да си отвори игра. За момента се е заел да убира отделените червени. Те бързо приключват. Розовата топка е реализирана, но нейната точка е заета. Деси Божилова ще се погрижи тя да се върне на точното място. А какво е следващото продължение пред Джак, се пита тук. Червена към средния или към зеления? Средният джоб е избран. И е точен Джак. Продължава серията му. Най-добре наистина ще е за него да отвърне бързо на удара. Да спечели с една визита бързо още един фрейм. Добър е ъгълът тук за Кенън. Ако реши, може да се насочи към него. Но той предпочита да комбинира с последната отделена червена. И сега следва ключов удар. Добро пласиране. Явно най-горната червена може да бъде търсена към горния десен джоб. Точно така.
59 точки останаха на масата. Не мисля, че ще видим Джа Тръмп обратно на нея, особено след това попадение подсигуряващо. И така в едно доста прилично темпо Джак Лисовски успя да спечели този фрейм и да навакса своето изоставане. Ще видим дали ще успее да изравни резултата, защо не. Публиката аплодира и окръжава Джак. Ще спре ли на време? Успя. Ще има възможност за комбинация с жълта. Кафява, прощавайте. Комбинира той. Сега за жълтата топка. И по всичко личи, че ще видим, освен Century Break и поредното разчистване на масата. Тук пласиране леко с челюстта на средния джоб. Ще му трябва още едно добро пласиране. Удар за публиката. Страхотно. Страхотно се справи Джак. Сменя и ръцете, удар с дясна ръка. И с това страхотно вкарва на черната топка и разчистване на масата. Джак Лисовски